Не ме занимай повече с глупости, не искам да говоря повече с тебе, бе, жена. Ясно ли ти е? Късаме, остави ме на мира. Какво е разбра, бе? Не искам да говоря повече с тебе. Абе, ти нормален ли си, човек? Тело е. Много ме изкефа една твоя песен и много искам да се видим. Да, разбира се. Дай ми само адрес, аз съм в колата, идвам. Супер много се мечтая да пея на голямата сцена. Мислиш, че мога да участвам в лайнъпа на Екзе фестивала? Виж, аз мога да ти помогна, но трябва да ми докажеш колко силно го искаш това. Добре, ай към студиото тогава. Чакай малко. Много ти е рано още за студиото. Я ми кажи първо тази песен коя е. Ленца да Виксана. Супер, а тази коя е? Стрес тест на фурето. Добре, окей, добър си. А коя е любимата марка кола? БМВ. Грешен отговор. Майбах. Сета, я ми кажи тази песен коя е. Само за мен не е му. Къде ходиш на докторката боли гарута? Ей, това го знам, но ще носи гару. Браво, кефиш му, ще станат нещата. Трябва да уважаваш и хората. Да, така е. Виж, поръчах на китайско. Ще отидеш да го вземеш. Китайско ли? Нямаше ли да правим музика? Аз даже не обичам китайско. Където доставчик, бе, от 10 минути го чакам. Ти ли си цел? Да, ти ли си доставчика? Ай, как ще се отиваме към студиото? Шотган. Абе, братлето, що не е тука? Той само ни докара. Слушай то бит. Виж и така. Ти какво правиш тук, елото? Имам сесика, бе. Ай, дърпайте, братленце. Ало. Пичове, излезайте от студиото, някакъв със синя шапка ми е спрямо на служебното място и направо получавам. Бой, клински. Ще останем студиото, бе, брат. Пак нищо не свършихме. Оп, манячета. Ай, сядай, нали искаш да си артист? Да, винаги съм си мечтал да бъда на сцената на Екзе фестивала. Аз ще ти помогна, ако ме биеш и сега. Добре. Аре? Ай. Round 1. Fight! Ай, бро, дърпай! Брат, на нищо не съм научил, тръгвам си. С Вирго нищо не стана, с Ферето нищо не стана и даже останах без приятелка, брат. Окей, бро. Опа, какво стана, мой? Къде тръгна? Его ме нещо, ти говорих за него, брат. Къде тръгна? Имаш още много хляб да идеш, бе, бро, ди. Момчета, нали знаете поговорката? Гладна мечка хорони играе. Знаеш. Това е обида, брат. Много ма кефи наистина, много е добро. Не знаех, че ги слушаш тия. Седи, че трябва да дига. Аз нали ти казах да изчистиш? Какви са тези мръсничини? Виж, че като те прибера, бе, мамо. А този месец поне ще се наспиваш ли? Всяка вечер те няма. Вземи си спи. Ще се наспивам, само на какава няма да спивам, а там ще пея. Тръст. Ай, чао. Сори, брат, бизнес кол, нали знаеш. Сиорчо, липсва ти джугара фактора, брат. Добре, окей, какво да променя? Много е просто, сега ти казвам. Само трябва да... Слушай, аз май съм забрал да платя интернета. Виж, сета, айде ходим да се разкарам. Как така няма билет за него? Идвам веднага. Пак нищо не направихме. Аре, да видим къв рапър си. Почвай с набиранията. Добре, само кажи кога спра. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Давай! Брат, колко ще... Аре, стига толкова, ще стане рапър от тебе. Ти какво? Тук там. Отивам да спя. Какво спиш, бе? Идвай да работим! Добре, правих песента до късно. Аре, пускай на шики в Дискорда тогава. Нали знаеш? Няма как да няма хейт. Какъв хейт, бе, бро? Екзенджойер 1, 2, 3 е написал, глухи ми брат стана да спре песента. Знаеш какво? Сетих се. Според мен трябва да бардим визията малко. Мислиш, че помогна? Убеден съм. Те осигурени, че така се обличат рапърите. Гази си, брат, даже и тая ще я кача на стори. Те, виж колко мацки ми последваха, бе. Аз ти казах, бе, гази си я пич. Просто трябва да слушаш повече. Хей, чух песента ти, изглеждаш някакво много добре. Айде да ме заведеш на фестивал в Какао. За малко. Ало, съжалявам, той е заед. Слушай, дай да ходим към студиото да запишем песента.
Не ти трябва това студио, брат, даже излизай. Аз знаеш ли на какво записвах? Нямаш представа. Вие сте много разглезени, бе. Слагай ми аутотюна, там намали вокала и айде. Виж, просто не мой ден днеска. Не се ли радваш, че поне че запознах? Да, бе, аз пак нищо не научих. Ай, стига се мрънкал и дай да записваме. Ето го моето момче, гърмим на 31-ви на какао на фестивал на Екзе. Let's go! Oh yeah, let's go, go, go! Yeah! Заповядай, братле. Ехе. Пусна ли песента ми на Екзе? Ами, пуснах я, обаче не са върнали още. Окаш на сенца. И аз сега какво ще ям? Чай да звънна друго. Ай, пичове, нямам търпение за 31-ви, направо ще размажем. Постави да не е умрял някой. Екзе върнаха, брат. Съжалявам, ама няма как да стане. Не е заради тебе или заради песента, просто сцената е фул. Съм спал от 2 седмици. Манячета им идея и не сте готови. Исках да бъда голям, будах да стигна до там. Арти Мокса, сякаш съм бях ще бита. Става ми силма сета, трябва да бъда добре. Един ми говори клишета, тука си още дете. И сякаш оцелих момента, схемата сега се плете. Децата с соса патента, мога да бъда с две. И сега се чувствам блест, и няма никакъв стрес, ако не виждаш прогрес, не си се возила в Бенз, виждам, че отиваме план. Исках да бъда голям, бутах да стигна до там. Сякаш съм бил избран, виждам, че отиваме план. Исках да бъда голям, бутах да стигна до там. Сякаш съм бил избран. Стига сте лафили, моля ви, искат да бъдат в хола ми. Номера на телефона ми не отговаря, затова ли затворих ви. Не съм Дара, ама какво не чу. Не съм Куево, ма съм Ханчо. Богат живот